И какво става, хора? Аз съм Outpio и днес играем Payday 2. Да, аз се поразвих малко, за да може да е по-интересно за гледане. И както виждате, съм 34 левел. И да, не съм качвал отдавна, не знам защо, просто нещо не ми се снимаше. Но сега има вече клип на Payday. И нека да започнем. И така, хора, отново сме тук, вече почнахме играта. Да. В момента съм с първия пистолет. Сега не можете да го видите, но иначе съм с първия пистолет, защото мисля да го правя стелта, пък и съм офлайн само с ботове. Защото мисля, че ако съм онлайн с други хора и ако реша да го направя стелт, със сигурност те ще го провалят, така че няма да пробвам. Да, може малко да се изложа, но играя отскоро, въпреки че съм 34 лево, играя отскоро. И да слагаме маската. И да вземаме това по-бързо, че само тук да няма камера. Най-вероятно ще има. Да, има. Ето. Надявам се някаква охрана да не мине от тук и да види, защото ще стане гадно. Ще го закарам това горе. Понеже за стелта така ще ми трябва. Сега и тук ще има камера най-вероятно и няма. Супер. Това второто оръжие му сложих мерник. О, не. Ми свърши. Почваме го по нормалния начин. Хайде. По-бързо не може ли това? Влачи се като костенурка. Като влачените тук по парапета. Хайде бе. То дрил го подмятам като не знам какво. Трябва да вземем картата. Това е добре всъщност, че е тук. По-близко ни е до вана. Той мисля, че е там. Да, там е. И слагаме дрила. Дано вътрето е отключено, понеже не ми се чака допълнително време. Да. И тази камера да гръмнем. Сега ще проверим за картата. Да, няма тук. Както очаквах. Сега. Търсим банк менеджера. Ето го тук. Най-вероятно. Да, ето дропна картата. Айде, идвай. Айде. Айде. Не, всъщност стой тук. Добре, стой тук. Сядай. Отиваме да отворим това. Умря. Да погледнем камерите. Няма смисъл. Добре. Сега чакаме да нахълтат слатовете. Ето, чупи се прозорец. Всъщност не знам дали вие ще чувате звуците, понеже съм тени слушалки, пък от другите ми микрофона, така че има много малка вероятност. Айде бе, махни се оттам. Чудо ми е защо има някой, който се казва Драган в тази игра. Те са много досадни, само ма следват. Добре.
230 секунди не са кой знае колко много. Да, сега идва многото полиция да си приготвим това оръжие. Направих тази камера да слуша. Айде. Слуши се. Готово. Сега чакаме полицията да дойде. В момента съм с предпоследната бронежилетка. То не може да се нарече бронежилетка, защото то има и за краката. И това е малко странно, но имам 75% или не знам как да го кажа, шанс да ме разкрият. Така че се опитвам да го направя стелт с маската. Да, и затова съм толкова бавен. Но мисля, че забравих смисълта. Да, все така. Изхарчих много пари за този мерник. Понеже той беше доста скъп, всъщност струваше 200 и няколко хиляди. Събирах ги доста. Така че струва си. Пък и плюс това оръжието струваше някъде към 100 и нещо хиляди. Айде бе. 100 и няколко хиляди, така че това са... всъщност за тази игра не са толкова много пари, но ако беше в реалния свят, тяха да са ужасно много. И останах с 4000. Надявам се сега да не убия някой цивилен, защото ще ми вземе 5000. Това не е изобщо добре. Хубавото всъщност на тази бронежилетка е, че ще пази много. И в момента това е на нормал и те почти нищо не ми вземат. И нямам проблем всичките сакове да се изнеса. Да. Дразнят на стъпата. Не съм много добър в оръжията. Това би трябвало да съм го казвал. Не мога чак толкова да стрелям. Така че не ме съдете. Айде бе, сериозно тъпо оръжие. Айде още един. С това нещо на един удар умира. Имаме един заложник, който е банк менеджера. И ми се иска да го гръмна в главата, обаче няма да го направя. Защото ще ми вземе 5000. Накрая мисля, че ще събера доста пари. Някъде към 40 000, мисля, че ако събера всички сакове. Така че трябва да се постара да ги събера. И сейфа е на добро място, също така е вана. И ще е лесно. Ще е лесно наистина. Не разбирам защо в тази игра не можеш да се качваш в колите на полицайите и пък да чупиш стъклата на колите, като те са с отворени вратите, полицейските коли, и пак не можеш да се качиш в тях. Но няма смисъл да ги затварят или не знам, просто безсмислено е. Всъщност няма смисъл от заложници, защото ако ме арестуват, те едва ли ще заменят заложника за мен. Понеже това са ботове. О, това стана много бързо. И затворено. Добре. Има доста парички. Ама колкото и да са, колкото и да изглеждат, те пак ще бъдат малко. Пак ще са малко, да. Да. Хайде, умирай. Умри. Всъщност, искам да казвате в коментарите на какво да снимам, понеже ще нямам и на представа. Дали на Minecraft, на Payday, може и на Speedrunners, ако искате. Кажете и аз може да снимам.
Не си нямам и на идея. Ако искате може и да почна survival поредица. Ако искате, напишете в коментарите. Ще реша дали да почна survival поредица. И ако почна, най-вероятно ще бъде на Snapshot. Не знам, просто искам да е на Snapshot, ако ще почна. И пишете в коментарите дали сте съгласни да почна поредица на survival на Minecraft. Да. Сега да се върнем към Payday. Нещо не идват полицаи, въпреки че такова момент, в който би трябвало да идват доста полицаи, то не идват почти никакви. Его това тук. Боже. Айде ми. Да. Заложника ни още е жив, или даже не са го освободили. Чудно ми е, защо не минават от тук. Може би защото вана е на там. А пък на там няма какво да правят. Може да виждате малко тъмно, но всъщност тук си е много тъмно, де. То и аз почти нищичко не виждам заради гадното слънце. За втори път трябва да рестартирам този дрил. Много раз да го рестартирам. Хубавото е, че на големия дрил стана само един път да го рестартирам. На този вече са два. Всъщност този пистолет е силен, зависи ако ги стреляш в главата. Този май го стрелна некъде ти трябва. Не, махи се. Да. Само 7 патрона трябва да презаредим. Той тук и това оръжие трябва да презаредим. Ето го, гадни откъде настреля. Една хетка е добре. Дарих му хетка, защо не умира. Си тая. Тук има друг. Да. Може да кача два клипа, понеже просто имам идея на какво друго да е следващия клип, така че да. Може да видите два клипа. Сега ще стане точно когато няма полицаи да ги слагам в сака. И като тръгна, тогава ще е времето, дето има най-много полицаи. Това е тъпо. Мисля, че са 6. Колкото и да са. Мисля да ги изнеса. Не 5 са. Ще ги изнеса един по един. Въпреки, че ще бъде по-добре, ако ги изнеса заедно. Т.е. да ги прехвърлям. Но явно няма да стане. Мисля, че има снайпери. Не, няма. Окей. О, какво? Защо никога не гледам назад? Айде, хелп. Няма хелп. Тоест, да. Хайде, близо сме. Няма да останем само с един сак. Това ще е много тъпо. Сложи така това. Да се хелна малко. Има снайпер. Мисля първо да го убия и тогава да тръгна. Не, аз не го виждам от тук. Няма да го килвам сега. Хайде, идвайте бе. Не искам да съм сам тук, понеже знам как идват много слатове и става лошо. Добре. Той е с мен. Двамата са с мен. Бони и Драган. Това име Драган ми е много странно. Драган.
Малко е странно, обаче е име. Сега, като остава този сак, искам да го убия този снайпер. Снайперистът, че много ма дразни. Това е полезно. Добре, оцелих ли го? Не. Това работи ли? Ох, както и да е, тръгвам. Понеже другия сак няма да се вземе сам. Сега искам да пробвам два сака да ги изнеса заедно, т.е. да ги подхвърлям. Мисля, че ще стане по-бързо и ще видя, ако всъщност е по-бързо. Не, няма да пробвам, понеже има голяма вероятност да ме убият, защото не съм. Този е малко дебеличък. И мисля, че Бони всъщност е женско име, но не съм много сигурен. Смок. Някой път пускат през тези климатиците и вентилацията един смок, който е отровен и е ужасно гаден. Взема по много, така че не е хубаво да съм минал през него. Кой крещи така? Не разбирам, когато например някой играе стелт и когато е горе на покрива и ако има заложник и го влачи догоре, той му крещи с цяло гърло, ама тези долу не го чуват и това ми е много странно. Добре. Хайде, хайде. Хайде, хайде. О, не. О. Хайде. Добре, последен сак. Връщаме се и приключваме. Тук няма да има ескейп, което е хубаво всъщност. Това се измори горкия. Хайде, вземаме го и тръгваме. Ох, ужасно бавно е това. Като костенурка. Всъщност е малко по-бързо от сака с дрила, но пак е доста бавно. О, тези снайпери си направо. Ненавиждам ги. Хайде, хайде, още малко. Добре. Стигнахме. И така, да видим какво взехме. До тук са доста пари, обаче няма да ги вземем всичките, за жалост. 47500. Това е добре. AXP много малко. За нищо няма да ми стигне. За малко. Окей, добре. Да видим каква карта ще се падне тази. И... О, това е сейф. Не знам какво се прави с тези сейфове. Дала сейф, окей. Добре, не знам какво се прави с този сейф. Така че да. И надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, харесайте, коментирайте, споделяйте. И до следващия клип.